Здравейте! Аз съм Лилия Кондева и днес ще говорим по темата детокс за деца. Ще говорим, за да разберем колко е важно при терапевтирането на каквото и да е заболяване, ние да почваме с детокс. Всички знаем, че детоксикацията е естествен и непрекъснат процес. Тялото непрекъснато елиминира или почиства излишните токсини чрез нашите храносмилателна, пикочна, кръвоносна, дихателна и лимфна системи, както и чрез най-големия орган на нашето тяло – кожата. Щом тялото го прави, защо да говорим за това, ще кажете вие? Защото тялото не се справя. В съвременните условия телата на децата са бомбардирани с нови и нови токсини, идващи от храни, напитки, пестициди, изкуствени торове в селското стопанство, от безброй петролни продукти, медицински препарати, вируси, паразити, гъби. Тялото ни вече не може да се справи само. Той има нужда от нашата подкрепа. Ако ме питате кога да детоксикирам, аз бих казала винаги, но нека да поговорим за признаците. Ако детето ви има прекалено неприятни на мирис газове, това ви е знак. Лош дъх, твърди чести настинки, кожни проблеми, чести промени в настроението, изоставяне в развитието, хиперактивност, нередовен стомах, неразбираем за вас плач, хранителни разстройства. Това е ясен знак, че трябва да действате. Как да се справим, ще ме питате вие. Основната работа по детоксикацията, неутрализацията се извършва от черния дроб. Не чакайте да стане проблем. Подкрепяйте черния дроб ежедневно. И не забравяйте, внасяйки токсини чрез храна, вие създавате благоприятна среда за гъби, паразити, вируси, бактерии. Коя е тази храна, която пречи на вашето любимо дете? Ще се изненадате, но бебешката храна в бурканчетата държи първо място сред храните, които може да бъдат заразени с тежки метали. Гответе! Готвенето е забавно! Брашното, захарта и кравето мляко са огромен фактор в темата детоксикация. Аз със собствените си очи видях какво причиняват на червата. Колкото и да ви плаше диетата без глутен и без казеин, тя е изпълнима. Детето ми 15 години почти е на такава диета. Бъдете сигурни, не седи гладен. Направете всичко възможно детето ви колкото може по-малко да консумира храни, които съдържат оцветители и консерванти. Някои от тях са способни да променят метаболния геном. Какво означава стимулирайте храненето да е здраво? Ами не купувайте храна, която не искате детето ви да яде. Учете се вие, учете и детето как правилно да комбинира храните. Дойде ред да поговорим и за етеричните масла, които са мощни помощници в процеса на детоксикацията. По своята същност те имат силни, почистващи свойства. Почваме с детокс на храносмилателната система. Някои етерични масла увеличават глутатиона, важен ендогенен антиоксидант. Той работи с други антиоксиданти, като им позволява да останат активни по-дълго. За подобряване на синтеза на глутатион използвайте грейпфрут, розмарин, фенел, джинджифил, кардамон, кимьон и мента. За да се отстранят крайните метаболити от черния дроб, е необходимо да се подобри потокът на жлъчката. Тук могат да помогнат такива етерични масла, като мента и риган. Помнете, че ако няма редовно изхождане по голяма нужда, токсините започват да се абсорбират обратно в кръвта. Ползвайте Зенгест.
или си направете собствен бленд. Майоран 5 капки, фенел 3 капки, розмарин 2 капки, базово кокосово 10 мл. Всяка вечер 15 капки масажирайте коремчето. Направете баня за вашето детенце. Прекрасни са с етерични масла. Те са чудесно изживяване, облегчават напрежението, отпускат коремните мускули и червата. Да продължим с друга важна система в процеса на детоксикацията. Това е лимфната система. Тя тече до кръвната система, но за разлика от нея няма собствена помпа за изпомпване на течности, така че ще трябва да й помагаме. Трябва да помним, че лимфният поток се подпомага от движението на кръвоносните съдове, мускулите и диафрагмата. Следователно, физическата активност ускорява лимфата. Ако няма адекватно изтичане на лимфата към лимфните възли, започва възпаление и имунитетът страда. Това само е половин проблем, защото от друга страна лимфата участва в транспортирането на мазнини. Стагнация на този процес води до клетъчен глад, а съответно клетъчният глад води до ред заболявания и разстройства. Някои масла, такива като кипарис, розмарин, грейпфрут, хвойна, имат лимфодренажни свойства. Използвайте ги. Нека да ви подскажа и други продукти и масла, които ще са ви от помощ в процеса на детоксикация. Дафиновия лист подкрепя храносмилането, насърчава стомашно-чревния тракт да функционира по най-добрия начин. С това помага на детоксикацията. Танжерина пречиства кръвта и подобрява нейната циркулация. Пачули е диуретично масло, което спомага за подкрепата на пикочните пътища и изхвърлянето на токсини чрез урината. Лимитираното масло ИСОП стимулира червата. Това дава възможност за повече изхвърлени отпадъци. Паразитите са една от най-големите беди на детоксикацията. Особено това важи за децата. А най-катастрофално влияе на деца, които имат особености в развитието. Когато говорим паразити, нямаме предвид само многоклетъчните. Към тях се отнасят бактерии, гъби, вируси, мухъл. Ще ви насоча кои масла и техните химични съставки ни помагат в борбата с паразитите. За да спрем размножаването на паразитите, подбираме масла, които в своя химичния състав имат нералидол. Маслата, които го съдържат, са нероли, джинджифил, жасмин, лавандула, чайно дърво и лимонена трева. Следващата химична съставка забавя растежа на паразитите. Карвакрол. Това е съставката. И той се съдържа в афригана, мащерката, кориандъра, в чубрицата. Дотъра се е погрижила да имаме готови противопаразитни и детоксикиращи продукти. Ако създаването на блендове представлява трудност за вас, погрижете се вкъщи винаги да имате Gihix Assist, PB Assist, Теразим, Терагринс, Алфа, Микроплекс витамините, Омегата, Зенгест и Зендокрин. Детоксикацията не е лесна тема. И ако имате нужда от помощ, аз винаги съм насреща. Моята цел е да ви направя по-уверени в ползването на маслата. Старайте се да присъствате на всичките онлайн срещи и ще знаете повече. Учете, търсете и ползвайте смело.